Здравейте! За мен е удоволствие да бъда тук днес. Добре, преди да започнем с въпросите, може ли да ни разкажеш малко повече за себе си, както и за Фондацията Отговорна игра? А, Казвам се Петя Филипова, Project Manager на Фондация Отговорна игра. Фондацията е продължение от дългогодишната инициатива на Асоциацията за игрална индустрия в България, съществуваща. Появила се още в 2008 година, фондацията е основана 2015 година, чието основатели са господин Мило Борисов и госпожа Роси Маки. Нашата основна цел е превенцията на разумното игрално поведение сред играчите, да не стигне до развиване на една зависимост. Да, добре. Може ли да ми кажеш какви са най-големите предизвикателства, с които се сблъскахте през 2023 година? Може би сред най-големите предизвикателства, именно това е отговорната игра, наричана на световно ниво един феномен, глобален феномен. Търсенето на баланса между промотирането на разумното, залагане на разумната игра и промотирането на новите иновативни технологии в сферата на гейминга е едно от доста сериозните предизвикателства пред целия бранш. Да. Каква роля всъщност новите технологии и иновации, като изкуствения интелект, виртуалната реалност, каква роля има тя в цялата игрална индустрия и в частност фондацията? Новите технологии застъпват все по-силно и по-силно специално в онлайн гейминга. Конкретно в отговорната игра има разработени вече алгоритми, базирани на изкуствения интелект, които да могат да проследяват поведението на играчите в онлайн средите, техните дневни залози, колко често, в какви суми, в какви диапазони залагат. И когато обичайното поведение на играчите започне да излиза от тази рамка, да може да даде първите индикации, т.е. първото разпознаване и знаци за проблемна игра, което е в една огромна полза на онлайна. Нещо, на което до сега беше възможно при LAN-based залите, при които това нещо го разпознаваха крупиетата и служителите в залите. Говорейки за цялостната индустрия, изкуственият интелект може да бъде видян и бъде приложен в различни посоки, включително и базирани на него чат-ботове, които пък да дават своевременна 24/7 информация и да отговарят на често задавани въпроси. По този начин да помагат за по-бързото реагиране и обслужване на клиентите. Изкуственият интелект същевременно има алгоритми, по които би могъл да даде спецификация на всеки един играч и операторите от своя страна да могат да дадат персонални оферти и да кастомизират профилите на своите играчи. Да, добре. Благодаря ти много за това интервю. Беше наистина голямо удоволствие. За мен също. И пожелавам успех и до година. До година. Благодаря.